И сега полиците ги гледам, голени жени, тръгнали се, тичат там да отидат, да си покажат голотата. И после, оле, защо вали сега, какво да правим, еми, какво да правим? Ще вали, ще ни изтреби, Господ. Ще ни изтреби. И как па не се намери един, по телевизията ги слушам вчера, един да каже, абе дайте да се помолим и Господ да се смили на това. Не са почистили каналите, не са това направили, не са. Питате кметицата и тя ви, от планината се стичат реки, всичко е препълнено. Не могат да поемат каналите, защото вали вече цяла седмица, вали, вали, вали. Какво да направим? Не, виновни сте ви, абе, никой не казва, аз съм виновен. И тия, дето им понасят там къщите, им ги наводнява, аз съм сигурен, че това, дето им го е отнесло, 90% е краден. Затова го отнесло, защото Господ си го прибира. Това, дето е крадено, казва ми, или ще изгори, или ще го отнесе водата. Или ще го отнесе водата. Очистете домовете си. Послушайте ми. И сега, това, което брат Димчо поставя въпроса, моля ви се, спрете. Това е на всяко събрание. Там на вратата ме посрещате и ми задавате въпроси от друг характер. А какво е поръчението? Как беше на времето по църквите? Аз си спомням. На Бачо Киро, Божия църква. На Бачо Киро се влиза тихо, застава се и веднага на... се моли. От тази страна жените, от тази мъжете, всичко се моли. Нема! Божия църква. Коридора има закачалка и всеки си носи тарлъци. Събува си обувките, сваля си сакото на закачалка, влиза вътре и на колене. И всички почваме да се молим, докато почне службата. И като почне службата, и като почнеме да се молим, усещаш помазание и присъствие. А сега ние се събираме тук, препираме се, караме се, Святия Дух е тук, наблюдаване, той си отива и ние продължаваме да се разправяме и да говорим. Затова, моля ти се, брат Христо, моля ти се, Панчо, не ме пресрещайте на вратата, и не ми задавайте въпроси. Въпросите след службата. Каквито искате въпроси. Освен ако има някой болен, ако някой, нали, трябва да го помажем или да се молим предварително. Нали? Разбрахме. Добре. Сега извинявайте за разправите. Брати и сестри, умолявам ви, кажете едно изречение в молитва. Моя внук да успее да издържи изпита си в училището. Благодаря ви в името на Исус. Господ Исус Христос. Ум и разум да го съветват. Внука да завърши. Внука да стане доцент. Внука да стане професор. Внука да стане академик. А внука накрая казва: науката ще победи природата. Науката ще победи. И в Плевен Цола Драгойче ме казва: сега науката ще победи природата. Сега ще натиснем едно бутонче и ще грее слънце. Натискаме друго бутонче, вали дъжд. Пак натискаме другото, връзда спира. Айде сега натиснете бутонче. Натиснете бутончето. Ние се молиме Бог да ги благослови вашите внуци. Не се притеснявайте. Ако вашите внуци вярват, ще си вземат изпит. Ако не вярват, няма да стане. Бабите, искате децата ви да върват, да върват, а да ги доведете тук или в една църква, или на друга църква, не ги водите. Защо? Защото дори деца ще им се присмиват. Защото учителите ще им се присмиват. Ама точно това са свидетелствата, които ще ни трябват, за да влезем в небесното царство. Господ ще ни пита: абе, на тебе присмиваха ли ти се за това, че си християнин? На тебе хулиха ли те, че си християнин? Говориха ли нещо против тебе? Говориха ли? Не са. Хвалиха те, но ли само ти ръкопляскаха? Е, не имаш свидетелство. Къде ти е свидетелство?
Ще си голен заради Христа. Нали разбрахме се сега. Моля ви се, извинявайте, прощавайте, но трябва да има ред и дисциплина. Разберете ме, намираме се в Божия дом. В Божия дом се намирам. И всичко в Божия дом се освещава чрез Оня, който го обитава. И ако има разправи и се караме, това означава, че ние не го почитаме. Ние не му обръщаме внимание, че той е дошъл тук, слушан и наблюдаван. Господи Исусе Христе, Сине Божий, събранихме в Твоето свято име, благодарим Ти за Твоето чудесно обещание, че където двама или трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш посред нас. Прости ни, че Ти си дошъл предварително, чакаш ни. Ние се разправяме за други неща, за светски неща, за земни неща, когато трябва да избереме като Мария добрата част, да слушаме Божието Слово, Божието Евангелие, в което има дух и живот. Господи, смили се над нашия народ, молим Те, благослови страната ни. Ние желаеме да спрат тия пороища, но ведно Те молим. Ако е решено, небето е решило да има пороища, за да помете крадените неща, за да се сипе от крадените къщи, ние Те молим, Господи, да няма никакви жертви, да няма нито една жертва от тия пороища. Молим Те, Господи, да опазиш народа ни от тая зараза, от тая зараза, която днеска там на площада гърмат и са събрали стотици полицаи да ги пазят. И ето между полицаите може да има християни и те влизат в грах, като пазят тия нечестивци. Тия нечестивци! И Ти си ни предупредил да стоиме на страна от нечестивите, да не ги поздравяваме. Освен ако някой дойде и иска да се покае. Молим Те да присъстваш на нашето събрание с Твоята сила, с Твоята благодат, защото по благодат сме спасени и ние Ти благодариме, Господи, за та благодат, която ни даваш сега, в тия последни времена, да се събираме, да призоваваме името Ти, да се молим и за тия брати и сестри, които са в утеснение. Благодарим Ти и за брат Станко, сестра Валя, за други братия от Дупница, ако са дошли и сестри. Благодарим Ти като брати и сестри наистина в Христа Исуса, да си имаме като синове и дъщери на един и същи небесен баща. Господи, укоряваха Те юдеите, че не само се правиш на чудотворец, но и това, че наричаш себе си син на Бога. Благодарим Ти, че всички ние, които сме Те приели, сме били осиновени и си ни дал това право, който Те приеме, да има това право да се нарича Божие чадо. И аз вярвам, че всички тия, които присъстваме тук на това място, това място сме Божии чада и деца на Бога. Затова прилично е да се държиме прилично, за да не засрамваме нашия небесен Отец с нашето неприлично поведение. Помогни ни, Господи, да приемаме и уния, които са далече от Теб, които не Те познават, които Те търсят, да се молим за цялата ни страна. Ако е волята Ти, спри тия дъждове. Но ако е волята Ти да продължат, молим Те отново и отново да няма никакви жертви. Слава да бъде на името Ти. Сега Те молим, благослови това наше събиране. Дай ни благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва и сила и благодат за изцерение. Молим Те за тази наша сестра, която е дошла от Канада. Изцери и премахни тая алергия от нея. Изцери и премахни този дух на алергия. В името на Исус да напусне тялото и да напусне душата и да напусне духа й, да напусне сърцето й, да напусне ума й. Дух на алергия напускай. Отивай там, където Бог ти е определил място.
В името на Исус. Амин. Тази сестра, която се моли сега, е една малка маймунка. Научете се, ма трябваше да и това да говоря. Научете се след 4 часа да не ми звъните. Виждате, че се намираме във. Изключете и вие вашите телефон. Това пък за мен е подсещане, защото моля се за болните и чувам там някакви телефони. И си говорите. И се молим за някакви болни. И си говорим по телефона. Изключете телефоните. Кажите я. И Бог да присъства на събранието, един акордеонист свири на акордеон. Акордеонист вече има на събранието, нали как се казва това, съпровод на Святия Дух. Сега пейте от сърце. За другата сестра разбра, нали, да алергията е маймунка, малка маймунка. Сестро, алергията е дух. Трябва да се гори това дух. Трябва да видиш нещо. Проста ще обясни, дали няма нещо окултно. Един мирен договор, помирният договор, от едно по едно, едно по едно. Тук ме имат, отрича се. И така. 361. Кога ме заплашва таки бурла и врага пише мне, върни се назад. Макар мрачен пътя опитал съм аз, че облаци чезна, че звяра тогас. Oh.
Oh, God.
Евангелието от Йоанна, 5 глава. Подир това имаше юдейски празник и възлезе Исус в Йерусалим. И в Йерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които очакваха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше, след раздвижване на водата, оздравяваше от каквото болест и да бе налегнат. Там имаше един човек болен от 38 години. Исус, като го видя, че лежи и като зна, че боледува дълго време, казва му: «Искаш ли да оздравееш?» Болният му отговори: «Да, Господине, но си нямам човек, който да ме пусне в капалнята, кога се раздвижи водата. Когато пък аз дойда, друг слиза преди мене.» Исус му казва: «Стани, вземи одъра си и ходи.» И той веднага оздравя. Взе си одъра и ходеше, а този ден беше събота. Поради това юдеите думаха на изцеление: «Събота е, не бива да си дигаш одъра.» Той му отговори: «Който ме изцери, той ми рече: вземи одъра си и ходи.» Попитаха го, кой е човекът, който ти рече: вземи одъра си и ходи? Но изцерение не знаеше кой е, защото Исус се бе отдръпнал поради тълпата, що беше на това място. След това Исус го срещна в храма и му рече: «Ето ти оздравя. Не дей греши вече, за да те не сполети нещо по-лошо.» Човекът отиде да обади на юдеите, че Исус е който го изцери. Затова юдеите гонеха Исуса и търсеха случай да го убият, задето вършеше това в събота, а Исус им думаше: «Моят отец до сега работи и аз работя.» Но затова юдеите още повече искаха да го убият, защото не само съботата нарушаваше, но и наричаше Бога свой отец, като правеше себе си равен Богу. На това Исус им рече: «Истина, истина ви казвам, синът нищо не може да твори сам от себе си, ако не види отца да твори, защото което твори той, това твори също и синът. Защото отец обича сина и му показва всичко, що сам твори, и ще му покаже дела по-големи от тия, за да се чудите вие. Защото както отец възкресява мъртви и оживотворява, та и синът оживотворява, които иска. Защото отец и не съди никого, но целият съд предаде на сина, та всички да почитат сина, както почитат отца. Който не почита сина, той не почита отца, който го е пратил. Истина, истина ви казвам, който слуша словото ми и вярва в оногова, който ме е пратил, има живот вечен и на съд не дохожда, а е преминал от смърт към живот. Истина, истина ви казвам, иде час и дошъл вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Сина Божий и като чуят ще оживеят. Защото както отец има живот в себе си, тъй даде и на сина да има живот в себе си. И даде му власт да извършва и съд, защото е син човечеци. Не дейте се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа на Сина Божий. И ще излязат, които са правили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждение. Аз не мога да правя нищо от себе си, както слушам, тъй и съдя. И моят съд е праведен, защото не търся моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. Ако аз свидетелствам за себе си, свидетелството ми не е истинско. Има друг, който свидетелства за мене. И зная, че е истинско свидетелството, с което той свидетелства за мене.
Вие бяхте пратени при Йоанна и той засвидетелства за истината. Но аз не от човек приемам свидетелство, ала казвам това, за да се спасите вие. Той беше светило, което гори и свети, и вие поискахте малко време да се радвате при светлината му. Аз обаче имам свидетелство по-голямо от Йоановото, защото делата, които ми даде Отец да извърша, самите тия дела, що аз върша, свидетелстват за мене, че Отец ме е пратил. И пратилият ме Отец сам свидетелства за мене. А вие ни гласа му някога сте чули, ни вида му сте видели. И Словото му не пребъдва у вас, понеже вие не вярвате онова, когото е той пратил. И следвайте писанията, защото вие мислите, че чрез тях да имате живот вечен. И те са, които свидетелстват за мене. Но не искате да дойдете при мене, за да имате живот. От човеци слава не приемам. Но разбрах ми, че нямате в себе си любов Божия. Аз дойдох в името на моя Отец и ме не приемате. Но ако друг дойде в свое име, него ще приемете. Как можете вие да повярвате, когато един от другото приемате, от други го приемате слава, а славата, която от един на го Бога не търсите? Не мислете, че аз ще ви обвинявам пред Отца. Има против вас обвинител Моисей, на когото вие уповавате. Защото ако да бяхте вярвали на Моисея, щяхте да повярвате и на мене. Понеже той за мене писа, а ако пък на неговите писания не вярвате, как ще повярвате на моите думи? Амин. Да, може да се. При една от портите на Йерусалим има капалня с пет притвора, нарече се Витезда, което означава дом на милосърдие. Там лежат много болни, съкати, кучи, слепи и чакат водата да се раздвижи, и който първ влезне в раздвижилата се вода, оздравявал от каквато и да е болест. Това ни се чувства и се вижда като приказка, нали? Но аз го вярвам, че е точно така. Оние, които не вярват, че има ангели, за тях е чудно това. Но аз го вярвам, че е точно така. Който влезе първ, оздравява от каквато и да е болест. Там лежи един нещастен човек от 38 години болен. Парализиран. Донесли са го там на одър, оставили са го, за да влезне да се потопи и да оздравее. Но винаги друг влиза преди него. И тогава Исус минава покрай него и като научава, че толкова време е болен, пита го, искаш ли да оздравееш, че как може да не иска? Как си представате, може ли някой болен да каже, аз не искам да оздравея? Но той го пита. Защо го пита? Защото болният трябва да застане на страната на той, който го пита. И затова аз ви казвам, че маса хора, когато ги питаме и говорим нещо и сме отишли да се молим за болни, те застават против нас и искат и церени. Ми няма и церени. Разберете го това. Ние им казваме, трябва да се покаяш, трябва да помириш. Не, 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 аз съм се покаял. Трябва да си изпадал. Не, не, аз няма да си изпадал. Ми няма да оздравееш. Ама не, брат, еди, кой си каза така, он е каза па иначе. Да казва кой каквото иска. Ако ние не настанем на страната, защо Исус ги пита? Искаш ти? Какво искаш да ти сторя? Ами да проходя. Какво искаш да ти сторя? Да ме очистиш от проказа. Какво искаш да... Да прогледам. Да прогледам. Исус не знае ли, че той иска да прогледа, че иска да... Знае. Но тук има една закономерност. Разберете ме, аз ви го казвам от опит. Щом се опълчи някой болен срещу нас, край са си церени.
Почне да философства и да ни доказва, че не сме прави, край. Край. Заминаваме си и нема резултат. Защо? Защото той знае повече. Той е учил повече. Той знае много. Той знае. Въпросът не е до знанието. Въпросът е да застанеш на същия дух. На същия дух да бъдеш. И тогава се получава и целия. Затова ви казвам, че между православните, по-често между невярващите, между атеистите, между комунистите, стават по-често и целия, отколко между евангелистите. Защото евангелистите си мислят, аз знам, аз съм новороден, аз съм кръстен, аз имам Святия Дух, аз това, ти имаш това, ти имаш това. Нищо, имай си го. Обаче се смири. Смири се. Може би ставам досаден с тия мои примери, но ще ви разкажа за този пример. Нямам си човек. Вие сте слушали много този пример с мене. Един ден, заедно с сестра ми, отидахме на църква в Подуинската 50-та църква. След службата, пастир Динов на вратата ни попита: къде работите? Двамата с сестра ми, къде работим? И аз му имах пълно доверие. Председател на 50-тия съюз. Сестра ми работи в Радио София, аз в завод 6 септември. Той се усмихна и каза: браво, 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 значи в Радио София, браво, ти в 6 септември, браво, браво. След една седмица сестра ми я уволниха от радиото по непригодност. След като й беха дали медал, златен медал за безупречна работа, 20 годишна работа в радиото. И я уволняват по непригодност. Идва при мене председател на профкомитета и казва: абе, Петре, а ти си бил християнин, бе, викам, байрайчо, християнин съм. Да, не знаеш ли? Не, не знаех, а сега ще знаеш. Абе, знаеш ли, има решение на партийното бюро, предлагат да те съкратим и да те уволним по непригодност. И аз казвам: чакайте бе, вие познавате ли като човек? Аз съм работил в неговата бригада. Как ще го уволнявате? За какво ще го уволнявате? Еми, защото е християнин. Еми, и мохамеданин, да, и какво като е християнин? Какво като е християнин? И така, моето уволнение се отложи. Но както си вървех по алеята в завода, ме среща един другар беше тогава, Асен Наумов, който се оказа, че е бивш партизанин. И ме пита: извинявайте, къде мога да намеря прототипния участък? Викам: аз там отивам. Там работя, вие кого търсите? Бе, некои си Петър Велев. Викаме: аз съм Петър Велев. А, така ли? Вика: нема да какво да хода. Ами, вика, трябва да се подготви, защото след 10 дена, вика, с теб заминаваме за Сантяго, вика, Чили. И аз се изсмях. Вика: какво си смееш? Абе, викам, има тук решение на партийното бюро да ме съкръщават и ще ме пращаш в Чили. Той се ядоса, отвори си куфарчето, извади една заповед и вика: чете! И аз чета: заповед на министъра на машиностроенето Иван Попов да се командироват в Сантяго, Чили, Асен Наумов, директор, Петър Велев, техник от завод 6 септември, Стоян Етев, техник от ЗММ, завод за металургичните машини. Тая заповед ще дойде и при вашите директори и ти ще заминеш за Чили. Викам: нема да стане, бе, човек, аз не вярвам. Абе, слушай какво ти казвам. Дойде си времето, аз мисля, че си правят майтап с мене. Обаче, извикаха ме на Лавов мост в дирекция на милицията. И там двама следователи: абе, ти си щел да пътуваш, вика, за Чили. Вярно ли? И викам: вярно, така казват началници. Ама нема ли да останеш там в Чили или да останеш на американския континент или да избегаш в Америка? И какво ще правя там? Ма ние имаме такава информация. Викам: информацията ви е лъжлива. Ще се върна в България. Като се върнеш, ще дойдеш тук да ни се обадиш. Ще дойда, разбира се. Нема проблем да дойда да ви кажа, че съм се върнал. Обаче аз знам кой е изпратил тази информация.
другаря, партиен отговорник Стоян Владимиров. И заминавам за Чили, връщам се от Чили, Бог чудно ме и помагаше там, така чувства, че Господ ми е до мен и ми помага. На всеки какво трябваше да се прави, всичко вървеше като по нотите. И кого да срещна на портала на завода, другаря Владимиров. И аз му казвам, ето ме бе, не останах на американския континент, защото знаех, че точно той е отишъл и там бе на клевета. Абе, изглежда, вика, че не всички евангелисти са американски шпиони, но повечето сте такива. Това е, народа казва, говорене на ишлеме. Вие американски шпиони ли сте тук? Не, всички не са. Да, танко ти американски шпиони. Аз не знам английски, не знам буква. Всички са американски шпиони. Вижте, ако... Всички са американски, да. Обаче ми каза, ти имаш човек. Тук се сетих, че този сиромах няма човек. Аз имам човек. Аз имам човек. И аз казах, да, имам. И той вика, да не е никой министър. Викам, по-голем е от министър. Е, по-голем от министър е само другаря Живко. И от него е по-голям. Няма по-голям от другаря Живко. Ядоса се, че няма по-голям от другаря Живко. Абе, имаме човек, бе, има по-голем и от другаря Живко. И той се замисли и по-на време. А, да, другаря Брежнев. И човека си остана с убеждение, че моят човек се казва Брежнев. Но, сега искам да ви кажа, кой е моят човек. Но, след като се върнах, нали, мислех, че ще се оталожат нещата, но те не се оталожиха. Продължиха. Продължиха и ми пускат на мене две заповеди. Нали, аз съм среден техник с 20 години трудов стаж. Ме правят втори разряд, монтьор втори разряд. И отивам аз при директора и ги питам, защо сте ме наказали? Аз съм директор да наказвам, ти ходиш се оплакваш където искаш. Викам, аз няма да се оплаквам, скъсах заповедите, двете заповеди. Но искам да ми кажеш защо ме наказваш, за да мога да се поправя. Защото в заповедите пише, между другото, току-що, може би е било 30 години от 9 септември, ме награждават с юбилейна златна значка като най-добър бригадир на завод 6 септември. Единствена златна значка, нали, като на Министерство на машиностроенето, като най-добрия бригадир на завод 6 септември. И след като получавам тая значка, получавам заповед за наказание, в което пише, поради немарливо отношение към работата го сваляме на втори разряд. Вие разбирате ли как действат хора? На втори разряд. И го питам, добре, кажи, какво ми е немърливата ми работа? Ами ще ти кажа, вика, циганите ми казаха, че си ме псувал на майки, затова те наказвам. Ама викам, аз не псувам, бе, аз съм християнин. Такива думи псувни в устата ми на мен не излиза. Това е лъжа. Никой не те е псувал на майка. Но както и да е. Минава известно време, много скоро време, и аз сънувам сън. Сънувам, че хода по булевард Христо Ботев, не Христо Ботев, цар Борис III, от Княжево, нали? И си пея. С радост вървя, Исус е мой баща. С радост вървя, Исус е мой баща. И чувам зад мен. Ти ли бе, ще те оправя аз тебе, ще те смачкам, ще те унищожа. Обръщам си директора на завода. Обаче изведнъж се чува един мощен глас от Витоша. Престани да го преследваш. Ако не престанеш, ще умреш. И като се обърнах и погледнах на Витоша, Господ Исус Христос в бели одежди, колкото е кулата, толкова грамаден.
над копитото, отгоре. Престани да го преследваш, защото ако не престанеш, ще умреш. А той се обърне и каза, как ще стане тая работа? И Исус казва, е така ще стане. И земята под него започва да се надига и да се обръща като на апкан, да се огъви той. А партийната секретарка Калоянова му вика, обещавай бе, обещавай бе, глупак такъв, не виждаш, че загиваме. Обещавай! Но той мълчи. И аз и тръгнах пак по улицата и пак почнах да пея. Само че казах, щом не обещаваш да бъде Божията воля. И почнах да пея. С радост вървя, Исус е моя баща. Това беше съня. Наскоро, след този случай, аз напуснах тогава веднага завода, срещнах един, мисля, че беше партийното бюро от Ковашкия цех, работник, знаеш какво стана с Станоев? Какво? Получи инфаркт и умря. Дойде при нас Иван Калоянов и го пита, ти познаваш ли? Калоянова беше партийен секретар на 6 септември. Да, познавам я. Жива ли? А, умря. Защо? Защото ти имаш човек. Не бой се. Имаш човек. И той е човек Исус. Той е Бог човек. Той е Бог човека. Дойде от дома един обладан. И като казах му да коленичи до леглото, а демона в него почна да ръмжи и казва, ти ли ще ме гониш, бе? Ти ли ще ме гониш? Тия, които са в теб, са от нашите. Викам, сега ще ти кажа кои са нашите и кои са вашите. Вашите са Сатана, Антихриста и лъже пророка. Това са вашите. А нашите са в името на моя небесен отец. И той, моля ти се, моля ти се, не ме гони. Още не съм стигнал до Сина и Святия Дух. Не ме гони. Ако ме изгониш, прати ме да отида в пастир Павел Иванов. Там мога да влезна. Не може да отидеш в пастир Павел Иванов, защото пастир Павел Иванов е християнин. Той се започва да се кикоти и казва, да, да, беше християнин. Той беше цар, той беше спечелил царство. Ако не беше станал предател, щеше да бъде цар. Но всичко изгуби, като стана предател. Разреши ми да няма да ти разреша, излез вън. Той скрещя и човека си замина. Обади се пастира му, чумен брат Петре, благодаря ви на Бога, молили сте си там за Иван, Иван е много добре. Но трагедията е в това, че ние не можем да си опазиме изцеленията. Дига се Иван оттам, отива, първо идва тук при Павел Иванов, носи му една роза и му разказва тази история, която е станала с него. Той може би Бог да е допуснал, за да се размисли Павел Иванов. И оттам отива при Ванга да я пита, да не да я пита, а да я освободи от демона, който е лъже пророческия дух. Обаче, когато отива при Ванга, се стъписва и се оплашва и тя го пита, що си дошъл бе? Ама да те питам дали вика да хода на църква. И тя бе, това не е моя работа, ако искаш ходи, ако искаш не ходи на църква. И се оплаши, вика, и като се оплаши, бесовете от Ванга върху него. И отново го обладах. А той дойде у нас и ме пита, брат Петре, а ти Божи син ли си? Защо ме питаш? Ами защото ти каза на беса, в името на моя небесен отец ти заповядвам. Ами да, аз съм Божи син. Всички християни и християнки сме Божи синове и дъщери. Е как така? Еми така. Ти християнин ли? Християнин съм. А ти молиш ли си с молитвата Отче наш? И моли се. И как започва молитва? Отче наш, който си на небесата. Е, който е Отче наш? Който е? Еми Бог. Еми Иване, ти в кого вярваш? В какъв Бог вярвате? И всички вие сте синове и дъщери на Той велик Бог. И беса знае. Беса знае. Но след това пак обладан, вие знаете историята, той дойде на Боли на Ривада,
сада крещи да вика, побегна по това, излеза на улицата, жена вика, какво да правя, стой тук. И като се върна, му казах, ела седи на първия ред. Седа на първия ред, как ти е името? Легион ми е името. Легион ми е името. Тогава усетих, понеже някой казват, не се усеща Божията сила, не усеща Божието помазание, не се усеща. Усеща се! Божието помазание се усеща, силата се усеща, Господ се усеща. И аз усетих зад мене страхотна сила. И му извиках, легион, в името на Исус, излизай вън! Той се подигна във въздуха от стола, седна на стола, обърна се и каза, брати и сестри, вие не знаете какво значи човек да обладал от бесове. Вие не знаете колко е страшно. И така, той беше и царен. Защо ви казвам това? Защото тук фарисеите обвиняват Исус, че не само нарушава съботата, а ви се прави, че е син на Бога. Ама всички вие сте синове и дъщери на Бога. Така че може да ви обвинят, че нарушавате събота. Ама може и да ви обвинят, че се правите на Божи чада. Ама сте такива. Такива сте, Божи чада сте. И какво направи Исус с болния? Вземи одара и иди у дома си. Ами ако не беше вземал одара, щеше ли да стане? Нямаше да стане. Трябва да изпълни това, което Исус му казва. Вземи одара и иди у дома си. На Димчо, леля му, блага. Вика, аз също чувствам тая сила и това присъствие. Така ли? Чувстваш? Тогава ставай. Ставай от леглото. Не мога. Неверно. Ставай. Ставай. И ако блага не беше станала, нямаше да оздравее. Тя е болна от рак на стомаха, с метастази. Стана, започна да се разхожда из стаята. И оздравя за един миг. Кой е цели? Аз не е цели. Когато се отричаше по мирния договор, и аз я попитах, член ли си на партията? Ето, Бог и царя комунисти, понеже ти си против комунистите. Ето, нали беше член на партия? Можеш ли да се откажеш от тая партия? От всичко се отказвам, само тия адски болки да ме остават. Отказвам се от партията. И тогава, когато каза, отказвам се от партията, казва, неква сила влиза в мене. Ставай, стана и оздравя. За съжаление, дядо му на Димчо, Димчо вика, дядо, видя ли какво направи Господ? Абе, видя ли какво направи Господ с леля блага, бе? Абе, повярвай, бе. А той отговори, вие знаете моето становище относно вашето верю, бам, затвори си вратата и какво да направи с такъв човек? Ба нищо не може да направи. Не може да направи, той трябва да повярва. И така, той е нашия небесен отец. И той, който иска да оздравее, трябва да вярва на това, което му казва. Да стане, да вземе одара си и да ходи. Да ходи. И запомнете го това стих на Исус в 5 глава 24 стих. Истина, истина ви казвам, който слуша словото ми и вярва в оногова, който ме е пратил, има живот вечен. И на съд не дохожда, а е преминал от смърт към живот. Повярвайте го, това е истината. Запомнете го този стих и когато лукави казва, Господ е отвърлил, Господ е отвърлил, не те отвърлил. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярваш ли, че Бог го изпрати? Вярвам. Това е. Но трябва да почитаме Сина. И всички да почитат Сина, както почитат Отца. Който не почита Сина, който не почита Исус, колкото и да говори, че почита Бога, не го почита, защото не почита Сина му. Който
почита мене, почита и баща ми. И Бог знаеше кои хора ме почитат и кои ме клеветят. И затова тия, които ме клеветяха, им отваряше вратите и викаше вън! Негови там братовчеди и родини, вън от къщата ми клеветници, аз ти не познавам кой е сина ми. А другите ги канеше, мен ме нема, търсят ме, заповядай, сядай, слагай ми ядене, ще дойде, не се притеснайте, приятелите ми и така. И сега, какво направим? Ние не можем да спасим добри дела. Е тогава зли дела ли добиши? Ние не можем да спасим, ние се спасяваме по благодат и колкото и добри дела да правим, няма да се спасим. Ама тук Исус казва нещо. Не дейте се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа на Сина Божий и ще излязат. Които са правили добро, ще възкръснат за живот. А които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Ще възкръснат за осъждане. Важно ли е какво правим? Важно ли е какво правим? Добро или зло? Добро или зло? Важно е, нали? Затова правете добро и не се притеснявайте какво ще ви хулят, какво ще говорят. И понеже го обвиняваха, че ти сам свидетелстваш за себе си, Исус казва, да, ако аз свидетелствам за себе си, свидетелството ми не е истинско. Когато един човек свидетелства за себе си сам без свидетели, неговото свидетелство може да не бъде прието. Но има един, който свидетелства за Исус и това е Неговия небесен Отец. И още нещо, което свидетелства и това са самите дела, които Той вършеше и в името на Своя небесен Отец. И тия дела свидетелстват. И в съдния ден Господ ще ги съди тия фарисеи, които го предадоха и го убиха. Вие научихте ли за възкресяването от дъщерята на Ир? Да. А за сина на Найската вдовица? Да. А за мъртвия Лазар? Да. Научим. А защо не повярвахте? Защо не се замислих? Еми и ние мислехме, че той е магиосник. Ние мислехме. Ама вие мислехте, нали сте Моисееви ученици? И по-надолу тук Исус изобличава много от нас, които казват, ние сме живи чрез Словото Божие. И следвате писанията, защото вие мислите чрез писанията да имате живот вечен. Вие мислите чрез писанията да имате живот вечен. Ама ние имаме живот вечен, като вярваме на писанията. Като вярваме на думите на Исус, тогава ще имаме. Но кога? Когато вярваме, че тия писания свидетелстват за Исус. Ако свидетелстват, ако тия хора говорят и казват да, ама тълкуват писанията по превратен начин, по друг начин, а не по начин, на който Святия Дух е написал тия писания, напразно се надяват на писанията. Ето вие се надявате на Мойсей. Добре, добре се надявате на Мойсей. Ама защо не повярвахте на Мойсей? Мойсей писа и каза, ето измежду вас Бог ще издигне един пророк като мене. И оня човек, който не слуша този пророк, Бог ще му дири сметка. И всеки човек на планетата Земя, който не слуша Исус, не иска да призна Исус, Бог ще му търси сметка и ще го пита, защо не призна Исус, защо не повярва в Исус, защо не повярва. Бог ще му търси сметка. И защо не искате да дойдете при мене? Защо не искате да дойдете при мене? За да не получите вечен живот. Оние, които дойдат при Исус, получават вечен живот. От човеци слава не приема. Веднъж царувах сън, че на площад Славейко са си събрали много младежи, хванали са се за ръце, скачат за ръце, то пляскат с ръце и викат, да се хванем за ръце да прославим Бога. Да се хванем за ръце да прославим Бога. И тогава аз попитах, Господи, какви са тия? А той ми отговори, блудници и прелюбодеи.
От блудници и прелюбодей слава не приемам. От блудници и прелюбодей слава не приемам. А вижте какво пише. От човеци слава не приемам. От човеци. А ние ще се хванем за ръце и ще прославим Бога. Какво трябва да направят тия блудници? Да се покаят, да се очистят, да спрат с греховете си, за да имат живот вечен. Но какво им каза Исус на фарисеите? Едно нещо е разбрал. Нямате Божия любов в себе си. Ако всичко имаме, а нямаме любов, какво казва апостол Павел? Какво ще бъде? Мед, що звънти и кимбал, що дрънка. Ако всичко имаме, а нямаме любов към човеци, нямаме благоговение към човеци, който и да е човек, който и да е закъсал, който да е болен, да се помолим за него, но разбира се, аз продължавам тук да ви предупреждавам, че не мога да се моля за хора, които са атеисти или антихристи, защото това е духовна война. Човек, който не вярва, е под влияние на този демон на антихриста и той ще удари това, който се опитва да се моли за неговото изцеление, ако човека не се промени. Ако сляпия Вартимей беше казал на Исус, Исус го пита, какво искаш? Абе, исках да прогледам, а виждам, че ти не мога да ме изцериш и затова не има смисъл повече да викам към тебе. Дали щеше да го изцери? Или беше походил нещо Исус? Дали щеше да стане? Дали Господ ще благоволи към богохулниците, които хулят Бога? Аз съм свидетел на хора, няколко души, които напсуваха Бога и Бог ги ликвидира веднага. Напсуваха Бога и си заминаха. Заминаха си, няма ги. Отидах. И така, ако вярвахте на Мойсей, бихте повярвали и на мене. И така, имаш ли човек? Нямам си човек. Ако нямаш човек, който да ти помогне, тогава Исус ще дойде и ще ти помогне. И извикай към Исус, Господи, нямам лекар, нямам специалист, който да ми помогне. Моля ти се, Исусе, изцери ме и освободи ме от алергията, изцери ме и освободи ме от моите болести. Ако имате някакви въпроси към тая пета глава, тя е чудесна глава за изцерението на този човек, но искам всичко може да забравите това, което до сега говорих. Едно нещо обаче искам да запомните. И аз да го запомня. И по този въпрос ще поговорим. 14 стих. След това Исус го срещна в храма и му рече: ето, ти оздравя. Запомнете тия думи. Не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Запомнете тия думи. Не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. И особено, милите ми сестри, като дойдат, вие сте свидетели на тия случаи, на Боли на Ливада, една сестра, сестро, какво си съгрешила, за да се разболееш от рак? Не си спомням нещо да съм сгрешила. Вие вярвате ли, че това е истина? Сестро, колко аборта имаш? Еми, не помня, 7 или 8. И жената нищо не е сгрешила. Е болна от рак. Слава на Бога, че изповяда греховете си. Бог е изцерил от рака. Тя си продаде апартамента, за отиде и си купи къща в някакво пазарджишко село и не знаем какво стана с тази сестра. Не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Запомнете тия думи, защото са се навъдили проповедници, които казват, че болестите не идват от греховете ни. Болестите не идват от греховете на дедите ни и бабите ни, а те са пратени за усъвършенстване. Бог ни праща болести, за да ни усъвършенства. И брат Иван Зарев говори от амвона на Бачо Киро, каза: брати и сестри, искам да ви кажа, че Бог ни праща болести, за да ни усъвършенства, за да ни изпита като Йо.
за да ни усъвършенства като апостол Павел. Обаче, другата неделя казва: моля ви се, брати и сестри, молете си за жена ми и сестра Сашка. Нещо изведнъж от миналата неделя заболе стомах, ходим от лекар на лекар, от професор на лекар, не могат да открият нищо, а тя се свива от болки. Свива се от болки. И тогава брат Георги Вълков, той беше от град Елена, казва: бразаре, абе, защо ще се молиме сега за Сашка? Защо си тръгнал по професора и по лекари? Ти по миналата неделя каза, че Бог ни праща болести, за да ни усъвършенства. Е, кой искаш да кажа? Еми, нека сестра Саша да се усъвършенства, па тогава ще се молим и за нея. Разбирате ли какво се проповядва понекога? И всички сме йововци, нали? Като Йов, като Йов, а като те настъпи и почва да го пие, почва да дига ръце и да... Иди си, запомнете тия думи. Иди си, не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Защото аз съм свидетел на много хора, които Бог ги изцели от рак, от тумори, от различни заболявания, от най-жестоки заболявания. И те си отидоха, но почнаха отново да грешат. Болестите им се върнаха и ги унищожиха. Павлов, ето го, той е негов колега. Бог го изцели от рак. Върна се обратно. Павлина Барковска, след 2 години, върна се отново греха. Почна да хули Бога. Бог поругаем не бива. Запомнете тия думи. Те не са случайно записани в Библията. Бог поругаем не бива. Особено когато те е върнал от смърт в живот. Изцелил те от рак на гениталите с метастази по всички вътрешни органи. Всичко е изгорено. И лекарите си чудят. Доктор Бобчев пита: кой ти цари? Това не може да стане по друг начин, освен чрез Божия сила. И след 2 години почва да разказва вицове преди Бога. За 2 дена си замина. Връщат се без свете и така си отиват. Сигурно има още неща, които може да се говорят в тази 5 глава, но пак ви казвам: помнете тия думи на Исус. Иди си и не съгрешавай вече, за не те сполети нещо по-друго. Аз не вярвам, че Исус праща болести на хората. На тоя дава рак, на оня диабет, за да може да се, нали, да се усъвършенства. Аз вярвам, че Бог ги допуска. Допуска. Сега ще ви кажа нещо. Вчера бех на село. По пътя към Долно Камарци, аз съм ви разказвал, на едно место, там се беше обърнал един зад на горско лелетата и беше такова време, че валеше дъжд като из река. И аз карах, не помна, москвича на баща ми, и той вика: спри, защо? Ма не видя ли? Ма какво да видя, аз гледам осовата линия като... река тече, длъжен си да видиш, спирай, спрех. Един зад се обърнал нагоре с колелетата и баща ми застана на пътя, започва да спира, но обаче всичко минава и заминава, никой не спира. И той накрая застана на осовата лина, каза така и те спреха една-две коли, обърнахме заса. Не, първо извадихме тия хора, имаше една жена беха вътре, обърнахме заса, качих. Айде, пробай да им дали ще запали. Първа запали, айде, приятно пътуване. На същото место, сега има един срамаден камък. На това место е бил убит някой Иван, не знам, Иван се казва, някакъв комунист сигурно, защото има петолочка на камъка. И аз спрех там, не знах вътре да видя дали има гъби по ливадите, но това не може да има гъби, защото е 1 метър трева и това всичко е заталачено. Но накъсах малко едни сини цвеченца, има такива, не знам кой е. Нали пише само Иван, командир, убит на това място. Занесах тия цвеченца, сини цвеченца и ги сложих там на камъка.
И се помолих и казах, Господи, тук е пролята човешка кръв. Дали е бил комунист, дали е бил фашист, какъв е, не знам. Но е бил човек. И те моля, ако този човек е осъден за извършени престъпления, изведи го на место злачно и упокойно и подари му вечен покой. И оставих букета на камък. И си отидах на село и там отвънка имам едно легло. И легнах на леглото и изведнъж във въздуха виждам същия букет. А вие тълкувайте видението. Разбирате ли? Има ли значение, като отидеш на гробище да изнесеш един букет на твоя роднина? Има или няма? Има. Духовният свят, същия букет със светята го вижда във въздух. Господ ми отговаря. Нали, какъв ще да е? Бил комунист, бил фашист, какъв ще да е, но там е загинал. Може да са го убили. Са му пролили кръвта. Какво ви казвам по този повод? Никого не осъждайте, никого не обвинявайте. Показвайте милост и към едните, и към другите. Сега не взимайте страна в една голема част от християните ще се загубят спасение. Те са застанали на страната на руснаците и викат, те са, ония са виновни. Ония са измислили некое оръжие и сега руснаците искали да ги подразнат, да украинците да покажат това оръжие срещу тех. Нали, те пращат само затворници и престъпници там да се бият, за да вземат съответно мерка срещу това оръжие. Обаче украинците не си показват тайното оръжие. Мелат ги, трошат им там блокове, язовира им съсипаха. Не знам кой е, сега ни други се обвиняват. Украинците били го взривили, руснаците взривили язовира. Едно обаче знам. Който върши добро, ще възкръсне за живот. А който върши зло, ще възкръсне за осъждане. Той, който е запалил фитила на тая стена, ще възкръсне за осъждане. Дали е руснак или украинец, аз не знам. Нито па много ми интересува. Но той е човек да взриви стената на язовира. И той е народ сега да го влачи и хората казват, нали, всичко, цялата ми къща е под водата. И толкова народ, и деца, и жени, мокри, измръзнали, бол. Как си мисли? Така ще му се размине, защото Бог е много милостив. Еми да се молиме за това убиец там, дето взриви язовира. Да се молиме, бе. Бог да го благослови. И нема да го благослови. Нема да го благослови. Защо ви казах за това камък? Защото подозирам, че тия, дето са се обърнали с заса, са роднини на тия, които са убили тоя комунист ли е, партизан или е какъв. Те са негови деца и са се обърнали точно на това място, където той е бил убит. Нагор с колалетата. Не е случайно. Кръвта на този човек, комунист ли е, фашист ли е, може да е бил, там не пише какъв е, нали? Но Иван некой си е загинал там на това място. Убит, убит пише. Нали? Там е бил убит. Кръвта му вика за отмъщение. И за това, какво трябва да правим? Господи, ако имам дедите ни, некои, които са проливали невинна кръв, не ги одобряваме, отричаме се от греховете им, почитаме дедите си, но се отричаме от греховете им, защото нашите деди са ходили по война в Гърция, в Сърбия, Турция, Румъния, къде ли не са се били с англичани, французи, с унгарци и така нататък. И ако са проливали кръв, трябва да се откажеме, за да ни е добре. И да кажем, Господи, такъв и такъв, ако знаеме пък, непременно, пък трябва да го направим. Както го направи една сестра, казва, аз знам, моя дядо е бил чистач на партията, отричам се от делата му, тя беше обладана от дух на убийство, караше я този дух да убива хора. Вземи ножа и го забие в гърба на един кой. И в момента, когато казал, почитам дядо ми, но се отричам от делата му, тя скочи от стола и вика, освободена съм, свободна съм, нещо стана с мен.
и Господ ни освобождава. Така, пак питам, пета глава, имате ли въпроси? Имате ли да допълните? Кажи, брате. Брат, как е слава на Бога? Аз ще седна малко, извинявайте. Ама ако обичаш, ела тук по-напред до мене, че аз малко съм. Добре дошъл. Брати и сестри, благодаря ви. Благодаря на Бога, че съм сред вас и мога да чуя любимия брат Петър Велев. От мен, от моето семейство, от Дупница сме. Аз имам един такъв въпрос, брат Петър. Аз съм чувал от теб и съм чел твоя литература и книжки, твои така мисли. И ти и сега така го подсказа, протестантският свят не дава така внимание да се молят, да се молиме живите за душите, за душите на покойните родители, близки. Доколкото знам, твоето мнение не е точно същото, и ние на практика можем да се молиме за покойните близки, при което обаче аз не ми е много ясно дали ние по този начин може да да ги изведем. Да им облечим, да облечим състоянието, което осъдим. Или? Да, но това е като под въпрос. А въпросът ми е дали може да се обърнат нещата, ако не са спасени, да бъдат спасени техните души чрез молитвите ми. Има нещо, което... нали това ли е въпрос? Да, това е. Може да се... Да. Има нещо, което трябва да знаем, че оние родители, които имат възпитани вярващи деца, ще получат благословение от Бога за това, че те са отгледали, възпитали, научили тия Божии, защото децата не са ваши, те са Божии. И са ги завели при Исус. Кръстили са ги, говорили са им за Бога и са ги кръстили. И тия родители ще получат похвала от Бога. А тия деца, ако те наистина са възпитани в пътя на вярата, разбира се, че те ще се молят за бащите си, за майките си, за родителите си, а и след като преминат те от този свят, също ще имат добри, нали, чувства и добри мисли за своите родители. И обратното, ония родители, които не са възпитали децата си във вярата, ще бъдат укорявани, защото ще отговарят. Господ ще им каже, аз ви дадах тия деца да ги възпитахте, и вие какво направихте от тях? Направихте геове, направихте престъпници, убийци, наркомани. И ще отговарят тия родители. Тия родители ще отговарят за тия деца. Но тук въпросът е, дали Господ чува молитвите? Сега аз ви казвам втори път, когато беше починал зет ми на сестра ми и мъжа й, нали, аз бех надъхан така, нали, край, пърнеш го там, това е дрехата, това ти е кожуха, да измие там в земята и до тук. Нали, зет ми го няма там. Обаче нещо ме накара, викам, аз ида на погребението, вземах един букет рози, цветя, занесах ги там, служих ги там на ковчега. И като се прибрах, си полегнах така и казвам, Господи, има ли значение сега тия цветя или пърляме тия цветя в калта там, те ги заравят и върху калта, дали има някакво значение, защото протестантите казват, няма никакво значение. Има ли някакво значение
Нали, тия рози и тия. И изведнъж цялата ми стая се изпълни с аромат. Има ли значение? Той аромат го усещат душите. Че ти си му дал почет, че ти си му дал уважение. Който ще да е? Какъвто и ще да е? Нали? И още нещо. Когато почина съпругата на брат Димитър Куличев, аз сънувах, че тя е облечена като булка и се жени. Имаше един Христо Власев, който живееше близко до тях. Той беше сам, ергенин, самотен и е възможно тя да му е давала нещо там, като сготви нещо да му принесе и той носеше подарък, една тепсия. Нали, на времето това подаряваха или котел, или тепсия по сватбите и той подари тая тепсия. Обаче майка й дойде при мен и казва: малко съм недоволна от нея, защото как не намери време цял живот да ми донесе едно цветенце? Как не намери време? Нали? И по този въпрос говорихме с сестра Ваня за Лука, за томата, нали, за нейния слуга. А, не, не, фърляли ми там, край, край. А не е край. Духовният свят има други закони. Това, което ние чувстваме към тия наши родители, то се предава, мислите се предават. Господ ги вижда и ги чува. И затова аз одобрявам това нещо, което Православната църква прави. Защото същия той Христо Власев дойде на Бачо Киро и каза: брати и сестри, починал е Чичо Милан, брат Милан, той от Мала Шевци живееше. Бог да го прости. И те като гръкнаха срещу: как така Бог ще го прости? Чакай бе да го осъдили бе, той е наш брат. От Бачо Киро, нашия брат Милан е починал. И Христо казва, така че Христо, баща му и майка му са от Конгрешанската църква, тук са израснали. Обаче каза Бог да го прости. И тъй като гръкнаха, мен ми направи лошо впечатление. Как така ще му прости? Е да го осъдили? Да го осъдили? И затова, защо хората казват Бог да го прости, като чуе някой покойник? Ами, защото народа казва, трябва да говорим добро. Аз също казвам за моя директор Станой, Бог да го прости, аз му прощавам. Аз му прощавам, но аз знам, него са го насилили, те са му заповядали. Той е християнин, трябва да го махнеш, трябва да го ликвидираш, трябва да го уволниш. Да го уволниш и той го е направил. Срещу мене не е, нито сме се карали, нито сме имали зимена, да, нито нещо той ми е казал, нито аз съм му казал. Но резултата е такъв. Затова за всички тия хора, покойници, можем и да кажем, и трябва да кажем: Господи, аз от сърце им прощавам и те моля и ти да им простиш. Защото ако аз не им проста и Господ не ме. Разберете го, така казва Господ. Ако вие не простите, и Господ няма да ви прости. Но ако вие не простите, и на вас няма да ви прости. Така че направете си сметка, трябва ли да прощаваме или не трябва да прощаваме. Трябва да прощаваме. Какъвто и грех да се извършили срещу нас, ние трябва да прощаваме. А дали може да се молим и за покойните? Аз вярвам, че молитвите за покойниците няма да повредят на душите на покойниците. Вярвате ли го това? Да. Няма да повредят. Примерно, моя съсед Димитър, нали, наскоро почина, и аз се моля за него и казвам: Господи, ние сме съседи. Няма начин да не са ме удумвали там за Таня, защото Таня много приказва, както казва апостол Павел, много жени са много въвриви и няма начин да не са говорили против мен. Аз от сърце прощавам на Димитър, каквото е съгрешил против мен. И те моля и ти да му простиш. И съм сигурен, че Господ с
задрасква това, което той може да е съгрешил против мен. Но има случаи, брате, когато Господ не прощава. Например, случая с двете сестри, пастирските жени на 50-та църква, които бяха казали на събранията, Петър Велев е мошеник и шарлатанин, той е маняк, той си е въобразил, нали, че има дарване и царение. Освен това, сестри, пазете се, защото той е голем женкар, сменява жените. И тия неща, брат Игнат ги чува, идва, казва ми и аз се моля и казвам, Господи, аз от сърце им прощавам. И те моля и ти да им простиш. Но тогава, сигурно сте чували този пример, веднага след този случай аз сънувах сън, а то стана, това е станало, аз съм го записал това 1981 година на 26 април. На 26 април на разпети петък Господ ме е вдигнал и е казал, ставай и се моли за Украина и Русия. Ставай и се моли за Украина и Русия. Иди в църквата и кажи християните в България да се молят за Украина и Русия. И аз отивам на Бачо Киро и казвам, това и това стана на разпети петък, моля ви се, молете си за Украина и Русия. И те като си изсмяха, ха, ние оправяме България, сега ще се молим и за Украина и за Русия. Ние оправихме България. И един от тия там ръководители, брат Петре, ти наясно ли си, че тия руснаци и украинци са комунисти? Викам, добре, айде, те са комунисти. Е, като са комунисти, какво? Врагове ли са на църквата? Ха, та ти не знаеш, че са врагове на църквата. А Исус какво прави? Казва да правим с враговете си. Какво казва Господ да прави с враговете си? Той мълчи. Да се молим, нали? Колко са руснаците в Съветския съюз? Знаете ли колко бяха комунисти? 10 милиона. А руснаците бяха 200 милиона. Колко са? Едно на 200. Един на 200 души. А, добре, ма и те са човеци. И те са човеци. И ние сме свидетели на много от тях, които са се покаяли. Които са обърнали към Бога. И са се покаяли. Но ако те си държат на тази идея, извинявайте за това, нали, че тук може да има комунисти, обаче моят войчо беше комунист. Той е организирал долно камарци комсомола. Той е от тия, как се казва там, създателите на партията, обаче се е изказал, когато съдели, тук е бил партиен секретар в завода за вагоностроителния завод, вагоноремонтния завод и на гарата. И се е изказал и казал там пред величията, партийните величия, абе чакайте бе, аз това Трайчо Костов го познавам, аз от него съм получавал задачи бе, как ще го съдим на смърт бе? Абе дайте да го осъдим на доживотен затвор, па може да се окаже, че е грешка. Затова негово изказване веднага се го изключи от партия, на другия ден е изключен от партия. И когато вече е на село там, дали идва партийният секретар да го кани да гласуват и той му отговаря, Алипия, ако човек до 30 годишна възраст не приеме тая чудесна идея на братство, равенство и свобода, такъв човек няма сърце. Обаче ако след 50 години остане в тая идея, той няма акъл. И партийният секретар си заминава и така си отиде войчо ми, обаче на края на живота си вика. Аз наближавам края на моя земен живот. Какво ще ми кажеш? Ето ти едно Евангелие, почвай да четеш. Ще дойда да говорим. Чети Евангелие. Това е, което
И ние вярваме, че много от тия хора, които са били атеисти, които са били излъгани, измамени, на края на живота си могат да извикат и Господ ще ги приеме. Ако изпълнат това условие, ако го изпълнат, ако повярват в Исус и в Оня, който го е пратил, няма да бъдат съдени, но минават от смърт в живот. И затова е по-добре, преди да си отидат нашите покойници, да им занесем един мирен договор, да им кажем да повярват, обаче и да си отидат неповярвали, няма да загубят, ако ние се помолим и за те. Господи, помилвай. Сега аз съм имал един случай, нали, който, но това Господ ми е дал урок за този архимандрит Методи, защото архимандрит Методи, ние сме говорили с него, бехме приятели, той е тук, като иде на това събрание, архимандрит Методи каза, ние, православните, много обичаме да почитаме светиите. Но, брати и сестри, знаете ли какво Господ иска от нас? Не само да почитаме светиите, но и да приличаме на светиите. Е, това каза, достатъчно, но аз съм го запомнил. Когато малко говорим, то се запомни. И седи той там. В един блок живеехме, той служеше в манастира Свети Илия. И вика, брат Петър, моли си за мене, защото много съм болен, ама много болки, ама по цялото тело, такива болки, все едно ме бият с камшици и ме бият стояги. Моля ти се, моли си за мене. И аз се моля за него и сънувам сън. Пред хотел Хемос, една локва и дядо Методий до кръста затънал тая лодка, локва и изброи ги шест дяволи, шест дяволи, го налагат и го бият с къмшици. Бият го и аз се моля и казвам, Господи, защо си оставил твоя служител да го бият дяволите? И чувам от небето глас, защото той е вземал греховете на шест грешници върху себе си. Ама как ще взима греховете върху себе си, нали ти си ги вземал на кръста върху себе си? Така е. Но архимандрит Методий не мисли така. Той не мисли така. И срещаме се ние с дядо Методий, аз му разказвам тая история, той е сън и той вика, вярно е. От Бога е съня. Аз съм се молил за хора. Тук отговарям и на въпроса за неверващи. Аз съм се молил за тежко болни хора, които са атеисти. Но, брат Петре, те беха много добри хора, бе. Абе услужливи, абе добри, абе възпитани, абе културни, бе. Ама не вярват, не вярват никакъв Бог. И тогава аз казвам, Господи, взимам греховете на този човек върху себе си, моля те да го спасиш. И на шест души съм вземал греховете им върху себе си. И сега трябва да пъшкам и да ям бой за техните грехове. Нали ме разбираш какво искам да ти кажа? Ние може да се молиме, но такива. И тогава дядо Методий си отиде и аз после разбрах от църковни вестники, писал една статия, че вече няма ад, Исус се е разрушил ада и нали, вече няма ад. А това не е верно, ада си ад. Той извади от ада, които беха там светии, които се явиха и на някои в Йерусалим. И започнах, като почина той, да се моля усърдно за него. И сънувах сън, че там на същата пейка, където седехме и си говорехме, изведнъж се отвори един такъв отвор, като шахта, нали, тия шахтите, отвори се шахтата и дядо Методий. И излезе. И вярвам, че молитвите за дядо Методий са чути. Аз съм се молил за него, Господи. Той го е направил от добро сърце,
на тия нечестивци, да вземе греха, защото той ги видел, че са добри хора, ама не са вярващи. Ма не може, разберете ме, няма да стане. Винаги ги говорим и повтаряме тия случаи. Нали? Има толкова стихове в Библията. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, какво ще стане? Ще бъде осъден. Който вярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва в Сина, няма да види живот, а гневът Божий остава върху него. Който не вярва в Сина, вече е осъден. Това са Божии думи, излезнали от устата на Исус и Той не може да ги променя. И ако тия хора са невярващи, са заявили пред смъртта си, умираме, ние може да се молим, облегчи страданията им, помилвай ги на Господа, но за спасение не може да очакваме. Те ще чакат страшния съд. Те ще стоят там и ще чакат страшния съд. И ако са такива, както казва дядо Методи, добри, учтиви, внимателни, ще възкръснат за добро. Ще възкръснат за добро. Ако са убивали, ако са предавали, ако са вършили безобразия, ще възкръснат за осъждение. Ще възкръснат за осъждение. Но аз призовавам тия, които познаваха Ангел Динов. Когато Ангел Динов почина, аз сънувах сън, че дойде от дома един майор, военен, и ми каза: той пишеше дописки против вас. И аз казах: ами той е писал дописки до вестниците, сигурно занимавал се е с журналистика. А той продължи: дописките натежаха на везните. Осъден. Осъден. И вие знаете, след като отвориха досиетата, се оказа, че не са писали доноси, а са писали дописки. И тия дописки. И сега, аз за себе си, Господи, дописките, които той е писал срещу мен и сестра ми, ние му прощаваме. Ние му прощаваме. Молим те и ти да му прощаваме. И ако всички християни в България, където той е писал дописки, и каже ми: Господи, ние му прощаваме и ти му прости, възможно е Господ да облегчи състоянието му и да не бъде осъден. Защото вижте какво каза ангела. Аз вярвам, че това е ангел. Той е майор с някаква власт. Дописките натежаха на везните. Има везни, които Господ съди. И затова аз прощавам, ти прощаваш. Всички му прощаваме. И дай Боже да чуеме отговор: Господ, помилвай го поради молитвите на църквите. Поради това, че въпреки злото, което е извършил върху вас, вие от сърце му прощавате. Но ние не знаеме дали някои от тия хора, за които е писал дописки, не са били тайно ликвидирани. Защото срещу мене са правени опити да бъда ликвидиран. Благодаря на Бога, че Господ ме е опазил, но някои са били ликвидирани. Например, брат Чико ми каза: да знаеш, бехме в трамвая, брат Петре, следи сега от градинката, имам да ти кажа нещо. Да знаеш, че скоро време ще ви ликвидират. И наистина, наскоро след това брат Чико си почини. Нали, такива хора, които са ликвидирани благодарение на тия тонус. И сега, какво да правим с такива хора? Нали, съжалявам, че трябва да го повторя, но питам как да се молим за тия хора. Един ден се позвоня на вратата ми и излизам. Един симпатичен мъж и една симпатична жена, млади, хубави мъж и жена, е питат: тук ли е живял Петър Иванов Велев? Да. Защо, питате? Ами, ние сме неговите наследници. Така ли? Вие сте неговите наследници на Петър Велев? Да. Еми, аз съм Петър Велев. И те надолу по стълбите си потрошат краката. Чакайте ме, наследници! Разбирате ли какво е станало? Или някой от тях, или баща им, или дядо им, е направил опит да бъда ликвидиран. И той е знаел, че аз съм ликвидиран.
и е пратил сина си и дъщеря си, или сина си и снаха си, или дъщеря си и зет си, за да ми вземат апартамента. Не само, че е бил сигурен, че съм убит и съм ликвидиран, ами тук при мене не успяха, ама некъде са успяли. И където са успяли, какво да правим с тия убийци? Какво да правим с тия нечестивци? Да се молим Бог да ги спаси. Как ще ги спаси Господ? Как? Има начин как да ги спаси. Ами като дойдат тук и кажат, брат Петре, аз се опитах да те отрова, аз стрелям в гърба ти, аз съм тоя. Иначе дъщерите ви и синовете ви ще си заминат и се будат в ада заради вашите грехове. Аз им прощавам, нали? Това, който ме е тровил, защо скочи Владимиров от трамвая? Скочи и бега под... Бега, полковник Владимиров. Тича под тротоара, бега от мен. Качва се един професор там. На Раковска трамвая, аз съм с колелото. И той като се качи и се опълни също. Ей така. Обърна се, скочи и като побегна по тръгване. Чакай бе, професоре, къде бегаш бе? Той е бил сигурен, че аз съм умрел. Те са били сигурни, че аз съм умрел. Е, какво да правим с тия нечестивци? Нечестивци ги нарича Господ. Убийци. Сега сестра ми чете какъв беше този свещеник в Русия. Отец към беше там, който минал, аз я имах тая книга, но явно си влизат дома другарите и тая книга изчезна. Дома изчезна. Бил е по лагерите там, нали, ако се сещаш... Арсений. А? Арсений. Отец Арсений. Отец Арсений. Затворили са го в една ламарина на в Сибир и чакат сутринта да се е вкучи на село, той жив и здрав. Колко народ са избили там, колко народ са избити. Тая кръв вика за отмъщение. И какво трябва да направи този народ? Милост Господи, какво трябва да направи български народ? Милост за тайно избитите християни в България. Тайно унищожените избити християни в България. Димчо е свидетел. Питаме една медицинска сестра, умира. Ти била ли си инжекция на някой? Ами да, директорът ми каза да му удара една инжекция и той замина. А сега? А директорът къде ще се яви? Къде ще се яви директор? Ето той човек е християнин и те са му ударили една инжекция и той ще се замина. Какво е това? Ами убийци! Убийци! И какво пише в края на Библията? А вън? В огненото езеро ще бъдат кои? Магьосници, крадци, лъжци, блудници, преводи, убийци. И уния, които обичат да лъжат и лъжат. И лъжци, и те ще бъдат там. И така, брате, ние може да се молим и за нашите роднини, ако са невярващи, и състоянието им да се облегчи. Аз го вярвам. Православните християни го вярват, но искам да ти кажа и нещо друго. Сега имам един Вуйчо, той е мъж на моя Леля, Леля ми е сестра на майка. И този човек беше учител по вероучение в село Долно Камарци. Обаче, вместо да учи децата на вероучение, той се е подигравал с вярата. И имах един братовчет, който стана професор по физика и той ми каза как да повярвам, когато Вуйчо ти ни беше учител по вероучение и се присмиваше и се подиграваше и с Дева Мария и се подиграваше и с вярата. Как да стана? И сега, той почина и аз като отида на гробищата, нека ме чуят протестантите, защото чух, че Пламен Петров каза, палането на свещи е окултен грях. И отивам и запалвам по една свещ
на баща ми, на майка ми, на леля ми, на още други лели имам там, на братовчедите ми, трима, четири, двама чичовци имам. И запалам свещ и на Войчо ми Христово. Обаче тази свещ, що ми запала, веднага гасне. Един ден, беше лятото, викам, сега няма да угасне. А другите може да не запала, но ще отида да му запала на Войчо ми една свещ. Войчо Христо, Господи, прости му, че е учил децата в Долно Хамарци да не вярват в Бога. Какъв учител е бил това мой Войчо? Пала свеща през лятото, никакъв вятър няма. Що ме запала, веднага гасне. И се приема. И сега отидах да почистих гробовете и пак му запала, но го сънувах. Сънувах го, че събрал там наши роднини, нали? Сънувах го и вика, абе, това Петър е голем звяр, вика. Голем звяр е. Отидах, запалих една свещ, тя му гасна. А пак я запалих, ама вземах една керамида, да я сложих от едната страна да я пази, а от другата страна да бъде това паметника, та да може да погори малко. Въпреки това, аз не мога да проста на Войчо ми това, че той е учил децата да не вярват в Бог. Въпреки това, аз мога да се помоля. Господи, ако Войчо ми Христо е съгрешил нещо против мене, против майки ми, против баща ми, или против... Аз от сърце му прощавам. От това, което е учил децата на Долно Хамарци и е докарал той атеизъм в Долно Хамарци. И аз отивам на Велики четвъртък в църквата и свещеник вика, Петре, добре, че дойде, защото няма кой да бие камбаната на 12-те евангелия, като се четат евангелията. Добре, че дойде, вика, като прочета една част от Евангелието, удираш един път. Като втория път, втори, до 12, там отиваш и биеш по един път. И по едно време, към 6-7 път, идват едни пияни жени. Петре, кой е умрял? Викам, никой не е умрял. Е, що биеш камбулото? Камбулото му, викам, додолу камбулото. Защото е Велики четвъртък днеска и се ходи и се слуша 12. Ау, така ли? Верно. Айде да запали по една свеща. Навлезаха вътре. Нито един на Велики четвъртък, нито един човек в Долно Хамарци на църква. Какво значи това? Не е само той. Не е само той виновен. И сега, какво да правя със Войчо ми Христо? И пак се моля, Господи, покажи милост към него. Защото леля ми Евдокия, ти я върна от смърт в живот. Тя беше много зле, беше много болна, молих ми се за нея и тя сънува сън, че отива на небето. И там интересно да ме чуят протестантите. Там вижда едни деца, тичат облечени в хубави дрехи, играят си, тичат, а на друго место затворени други деца, укъсани в дрипи и тя пита ангела, тия деца кои са? Тия деца са кръстени, а тия са некръстени, в дрибите са некръстени. Обаче ангел ѝ казва, няма да умреш, сега те връщам, за да изпереш кирливите ризи на мъжа си. Това ми го е казала Лели. И тя се събужда. И докторът ѝ казва, баба Михил, какво стана? Абе, сънувах интересен сън. И го разказва на доктор. И доктор, няма да умреш. Щом си сънувал този сън, няма да умреш. И наистина се възстанови, оправи се, но не знам доколко, когато отивах при нея да се моля за нея, тя викаше, за него си молите, за него си моля. И така, може ли да се моля? Може, но да кажа, че такива хора ще бъдат спасени, не мога да кажа, защото ще стане ново учение. Нали, хората лъжат, крадат, убиват, хулят Бога, псуват Бога и ние след това се помолим и оп, право в Тебе. А тук има един стих, некъде в Библията, в Солунците, ако не се лъжа, и там пише, Бог е спасител на всички човеци,
а преди всичко на вярващите. И от тук си вадат извод братята адвентисти и казват, ето, тук пиши, че Бог е спасител на всички човеки. Да, Той е спасител. Той иска всички да се спасат, но човеците не са. Добре, можеш да се молиш, аз се моля за моите покойници и не се притеснявам. Господи, помили Твоето царство, моя баща, моята майка, моя вуйчо, моята леля, лелите ми, чичовците ми. Баща ми имал още 5 братя, те са покойници, помили ги в Твоето небесно царство. И така, можем да се молим. Знам. А, остави го, Петър Велев, той е православен. И добре, да съм православен. Дали, аз приемам решенията на 7-те Вселенски събора. Но тая нощ сънувах сън, че не бива Картагенската църква да воюва срещу Баптистската църква. Какво казва Картагенската църква? В Картаген имало събор, поместен събор, и там е взето решение. Който проповядва да не се кръщава деца, да бъде анатема. Да не бъде. Той може да не се кръсти деца, но който проповядва да не се кръщават, да бъде анатема. Това е решение на Картагенския. Той е поместен от тия поместни събори, след това 6-тия Вселенски събор ги приема като узаконяване. Баптистите обаче казват не, той трябва да навърши пълнолетие и сам да си реши, ако иска да се кръщава. И кръщението не е толкова важно. То просто е една демонстрация, че човека е спасен. Ние обаче трябва да кажем и това, което Исус казва. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. Това е истина. Добре, други въпроси има ли? Молим се за тия хора, които са записани тук в тия списъци. Моля ви се, молете се и вие за тях, защото има си значение молитвата, но пък и ако сте близки с тия хора, говорете им да вземат този мирен договор и да почнат едно по едно да се покаят. Кажи, брат Христо, нужда ли има? Господ Исус Христос говори на едно място, казва, в тъмница бях и ме споходихте. Един брат ми се обажда и моли да се обърна към събранието. Това си стиха оживял в сърцето му. Иска да проповядва в затвора. Обаче иска някой помощник. Помощник, и ако някой има желание, само да го придружава, той ще проповяда, той всичко. Само, нали, Господ праща, са по двамата ще ги праща. А той къде ходи на църква? Той иде до тук, ама не иска да казвам името му. Той е от тук, от нас. Да. Идва и тук и така. Еми, хубаво, нека, ако има такъв. Да ми се обади, аз ще му дам телефона, се служа от двамата. Да се обади, ако искат да ходят по затвора, да проповядат. Има едно нещо, че тези затвора имат административни такива ред. Трябва се да дадат трите имена и егинето и се прави проучване, все едно отиваш на работа, ти проверяват дали си съд и така нататък. Кажи, Лора. Първите 20-те ги взех много добре. Много добре. А за майка ми много отчаяна и нищо не се прави. И нищо не прави. Краката си. Да, защото тя много обича да ходи и сега като не може много да ходи. Нали знаете, това майка е, е закъсала с краката, Господ да се смири, да вика към Бога и ние ще викаме, това е спасението. Ай, много сме зле с зъбите, а са ни зъби се, а ние същи зъби ме болят. Не знам какво става с тя. Ами, ще се молим и за зъбите, но също търсете и за болекарите. Ами аз си хода, ама майка ми не ще да ходи. Ама тя не иска да ходи. Тя път не иска. Ама не може така, защото от зъбите може да си увредите сърцето, може да получите ревматизъм. От тия зъби като не ги лекуват. По-добре като вадете ги там и правите си изкуствени челюсти и така. Кажи, сестра Цецка, какво става с Иво? Да, да се помолим за Иво, защото той беше добре, даже работеше и се чудеше този работодател, как е възможно, като знаеше какъв е. Но сега пак се е глушил и този сериозно не яде нищо, не иска да яде,
спи, пие непрекъснато алкохол, вика, че му става по-добре като пие алкохола, да се помолиме да Господ да направи да спаси душата му и да му освободи от алкохол от цигарите, защото то е много сериозно. Много сериозно. Много. На смъртно ли го е? Добре, ще се молим и за Иво. Господ да се смири над него. Ами да се изправим. Господи, ето издигам тези имена на наши брати и сестри, които са в тежко състояние. Към тях прибавяме и Иво, синът на сестра Цветанка и брат Васил, и майката на Лора, която е много зле с краката, с зъбите. Молиме ти и за тази наша сестра, която е дошла от Канада, да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги цариш, да разрешиш техните проблеми, но да ги насочиш в точния и правия път, да върват по правия път на изповед на греховете, на оставане на греховете, за да може да дойдат освежителни времена в техния живот. Молим и ти за тия, които не са повярвали, а са наши роднини, привлечи ги към себе си, помилвай ги и благослови ги, Господи. Молим и те за тия, които лекарите са дигнали ръце и казват, ние сме до тука, но това са човеци, а за тебе е възможно да ги цариш, защото за тебе всичко е възможно. Помилвай тези хора, молим и те също за хората, които са в чужбина, които са притеснени. Молим и те за съпругата на брат Мирослав, който си премина и ние вярваме, че той е при тебе, и за дечицата му. Утеши я, Господи, и намери подходяща църква, където да ходи и да възпита тия деца в истината на вярата. Молим и те за братята и сестрите, които са дошли от Дупница. Помилвай ги, благослови ги, Господи. Ето и брата се чуди дали да се моли за нашите покойници, които не са повярвали. Ние знаеме, че можем да се молиме, но ти каза чрез устата на Аврама да вярват на Мойсей и на пророците. Не, не, отче Авраме, а ако некои се върне от този свят, те може и да повярват. А ако на Мойсей и на пророците не вярват и да се върне некои от този свят, няма да повярват. И от този свят се върнаха дъщерята на Яир, сина на най-ската вдовица, мъртвия Лазар, но човеците не само, че не повярваха, но разпънаха Господ Исус Христос и търсеха да убият дори Лазар. Ние те молиме, Господи, да се смириш над нас, грешните, и да ни помогнеш да стоиме, както ти казваш, в твоя дом, чинно, с страхопочитание, с благоговение. Молим и те сега да минеш от глава на глава, да ни докоснеш, с твоята кръв да изцелиш и да осветиш сърцата ни, да осветиш умовете ни, да осветиш, Господи, душите ни и да ни изцелиш от всяка болест и от всяка немощ. Ето ти си, който изпраща Святия Дух. И нека Святия Дух да дойде сега на това събрание. Прати Святия Дух на това събрание и те молим и души святи. Изцелявай и премахай главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай гърла. Изцелявай крака. Стави, кости, мускули. Изцелявай сърца. Изцелявай диабет, изцелявай зъби, изцелявай, Господи, различни видове алергии, изцелявай черни дробове, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, изцелявай кожни заболявания, изцелявай психични отклонения, изцелявай душевни заболявания. Молим и те, Господи, бъди с нас и в нас и сега мини от темето на главите ни до пръстите на краката ни.
очистили, осветили, изцелили и помилвали. Молиме Ти за този наш брат, който желае да ходи та проповядва по затворите. Бъди с него, Господи, и ръководи го и пази го. Пази го там, между затворниците. Наистина има хора, които са закъсали, които им предстои вечна погибел, ако не се покаят. Ние Те молим да го облечеш в власт и сила. И той като ходи, да носи силата. Помогни му преди да тръгне, да се моли да бъде облечен в сила отгоре. Молим Ти, Господи, да благослови страната ни и народа ни и да опази България от катастрофални земетресения. Амин. Катастрофални наводнения. Амин. Катастрофални бедствия, пожари и други бедствия. И ако пак е наложително да дойдат тия бедствия, за да може народа да се покае, молим Те да няма никакви жертви. Никакви жертви. Молим Те за нашите брати и сестри, които са в провинцията, в Пазарджик, в Варна, в Бургас. Молим Те за тази сестра от Казанлък. Изцери я, Господи, освободи от паникатаката. Молим Те за братята и сестрите, които са в Германия, в Испания, в Гърция, в Канада, по целия свят, в Штатите, в Англия. Молим Те, Господи, там те са странници в чужди страни и затова Те молим с двойна, тройна и десетократна благодат да ги помилваш и да ги благословиш. Смили се на всички Твои люде. Опази ни, Господи, от духа на Антихриста. Развържи страната ни от този дух на Антихриста. Моля Те, Господи, ако е Твоята воля, вярвам, че волята Ти е да има мир на земята. И така дойде на тази земя. И ангелите пееха мир на земята. Мир между човеците, в които е Неговото благоволение. И затова Те молим и за мир в Украина. Молим Те за мир в България. Молим Те за мир в Израел. Надигат се там враговете на Израел. Господи, смъмри ги. Слава да бъде на името Ти. Но каквито и бедствия да стават в България, молим Те, Господи, да няма жертви. Да няма жертви. Молим Те и за нашите управници, да им дадеш мъдрост, да им дадеш смелост, да не се страхуват нито от външни, нито от вътрешни врагове, а да вършат истина, да вършат правда и да служат на Твоя народ с дух и с истина. Молим Те, Господи, да промислиш за децата на България, за ония дечица, които са болни от атеизъм. Те са обладани и имат нужда родителите да се покаят, да отвърлят, да очистят домовете си. Молим Те, Господи, за Иво. Изцери го, върни го в живота. Освободи го от дух на алкохол, дух на никотин. Развържи го, изцери го и помилвай го, Господи, смили се над Иво. Чуй молитвите на брат му, на баща му, на майка му. Чуй молитвите и на църквата. Молим Те за църквата отново в Дупница. Благослови брат Янко, брат Станко. Благослови сестра Валя. Благослови там, които ходят в тая църква, Господи. Ето някои са се съблазнили. Негодуват, обвиняват брат Павел. Место да се молят за него. Ние Те молим за брат Павел Игнатов и за църквата. Благослови него и семейството му. Благослови пастирите, брат Томи Караколев. Благослови и другите пастири. И Те молим, Господи, пази ги да не преувеличават, да не говорят неща, които са противни на Божието Слово и да не попаднат под проклятие. Опази ни и нас, Господи. Да не говорим и да не учим хората в неща, които не сме видяли, не знаеме, а имаме писано Божие Слово, което е свято Слово. Към Него да се държим и Него да следваме.
И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки векове. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и след когото всичко е станало, и който заради нашето човечество и заради нашето спасение, слезе от небесата, и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и Сама човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край, и Духа Святого, Господа, живокрящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение, за упрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи, за да бъдат осветени от Твоето присъствие. Докосни ги, Господи, освети тези дрехи. Освети людите, които ще приемат тези дрехи. Амин. И когато дрехите, осветени от Теб, бъдат поставени върху телата им, съединяваме се с името на Господ Исус Христос и Неговото тяло Църквата Христова и заповядваме в името на Отца, Сина и Светия Дух, когато тези дрехи бъдат поставени в телата, болесни, зли духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им и отивайте там, където Бог ви е определил място за вас. Амин. Амин. Така, може да седнете, ако има някакво откровение. Да, имаше две бележки, брат Петре, да ви прочете. Две бележки имам. Две бележки имам тук. Е, това бележка я четахме за детето, дето да. Не, не, аз сложих две бележки. А, те са затворени така, да, да. Хайде, погледам тук, тук. Да. Брати и сестри, молете се за брат Жозеф, който е диагноза остеомиелит. Остеомиелит. Отделно от тази диагноза има още едно заболяване на крака, израстък на коста на стъпалото на десния крак и поради тази причина много трудно ходи. Брата и сестри, молете се за Николай и Виржиния от град Годеч за съвършено изцелени и на двама. Господи, молиме те за тези нужди. Издигаме ги пред тех. Абе, дете, слави.
Издигаме ги пред Теб и Те молиме, изцери тези хора. Молиме Ти за това семейство от Годжи, изцери го, Господи. Молиме Ти за този човек Николай. Стопи това образование на петата му, за да може да си ходи, Господи. Смили се, Господи, за Виржиния. Изцерия и Николай, изцери го и Николай. Молиме Ти за брат Жозеф. Изцери го от това заболяване, аз не знам какво означава остеомиелит, но Ти знаеш и затова Те молиме. Смили се над него, помилвай го и изцери го. Амин. Ай, Панчо, имаш думата. Така, когато говорите с ваши близки за Бога, може да им казвате, повярвай ти в Бога и ще се спасиш ти и семейството ти. И още нещо може да им кажете. Всичко съдейства за добро, за онези, които любят Бога. Когато се молиме за болестите, винаги си спомням, че трябва да потърсим причината за всички болести, които сме минали. Понякога болестта може да е за прослава, но в голяма част от случаите болестта е по причина поради грях. Така че замислете се и ако изповядате причината, може да бъдете изцерени. Аз имам много такива случаи, в които като изповядам причината, боледувал съм и съм бил изцерен по чуден начин. Без лекарства, без нищо, но с вяра в Бога. Така, за бележките, за които се моли, виждам, че държиш един бял гълъб. Там, където са бележките, държиш бял гълъб в ръката. За дрехите. Дрехите, виждам една войска, която марширува в строен ред. За брата, който иска да проповядва в затвора, трябва да има Божието водителство. Ако Бог го е призовал, да отива. Но ако не го е призовал, не знам дали ще има такъв успех. Дали въобще Бог ще го подкрепи. Да се моли, дали това е Божията воля. Това е друго мило. Бог да ви благослови. Друг има ли? Когато се молеше за нашето здраве, на всеко ви казваше, изцели Господи, това изцели, такива вълни на добра помазание. Бог праща помазанието си, то трябва да се приеме от болни. Сега, ела сестро напред, да те помажеме. Също вълче наш и пинула на вярата, трябва да знаете, че изключително полезно да бъде много пъти да се молим с тази молитва. И за тази молитва също виждам войска да се движи. Да бъдем дисциплинирани войници. Помазвам те сестра Тонки в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Дух на алергия. В името на живия Бог ти заповядвам да се махаш от сестра Тонка. Напусти тялото ти. И там, където Бог ти определил място, и не се връщай. И не увреждай други душа. Господи, молим те и за хернията. Аз съм свидетел на такива хора, които ти ги изцери. Хернията им се сви и ти ги изцери. Молим ти за сестра Тонка. Изцери хернията. Моля те, изцери и помилвай я. Каквото ти е простила, каквото ти е съгрешила, Господи, прости. Ако на некои не е простила, моля те да й откриеш. Ако има човек, на който не е простила, моля те ти да й откриеш, за да може да се освободи, да му прости, за да бъде и тя простена и изцерена. Помилвай я, ако върху не има наследствено обременено. От отци и правоци, покрий всичко с Твоята кръв и освободи я, Господи. Ако срещу мен са изговорни клетви, заклинания, магиотничества, моля Те, Исусе Христе, Сине Божий, разруши ги, унищожи ги, направи ги нищожни, а не и освободи напълно. Слава да бъде в името Ти. Предавам я на Твоята благодат.
Господи, вярвам, че ще бъде и царена за Твоя слава. Амин. Виждам, че на един като лист се записва това, което говори, отива нагоре в тебе. Не така върви, не толкова лист, и отива нагоре. Вярвай, че мъртвата е прета, ти я приеми. Искам да кажа. Това е за алергията в началото, нали? Да. Значи виждам една градина, бе, Петра, с дървета. И една ограда тръгна да огражда дърветата от една поляна. Така минава оградата. Обаче дървета са тъмно зелени листа, но няма плодове. Това вижда, това казва. Няма плодове, да. Значи около нея обикалят и летят цветя нагоре. Около цялата около нея. Най-различни разноцветни цветя. А за дрехите виждам как свещеници в бели одежди служат. Също. Добре, помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, аби да проща на греховете ти, да изцелее на тялото ти за вечен живот. Господ да благослови теб и потомството ти до хилядно поколение, всички да бъдат в книгата на вечния живот. Господ да те пази и да ти помага винаги и навсякъде да бъде с теб. Амин. Амин. Не ми молете се за нас. Амин. Амин. Бог да те го господи. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за интерея на тялото ти, за вечен живот. Помазанието на Святия Бог, Бог да бъде с теб. Винаги и на всякъде Господ да те пази и да ти помага. Иди си с Бог и радост. Въпросът съм и много се мога да питам, защо не ми минава от ръката, не мога да разбера. Бог да ми открие. Ще се воли и продължава. Помазвам ти в името на Отца и Сина и Светия Духа ви, за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Помазанието на Божието да дойде върху теб, да допусне краката ти, да изцели стойте, костите, мускулите, краката да тръгнат и да ходят. Господи, мили се на сестрата и цели краката и благослови целието и род. Амин. Помазвам ти в името на Отца, Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти, за вечен живот. Господи, нормализирай кръвното на сестрата. Моля те и за пердето на очите. Ако има такова перде, разкъсай го. Ние сме свидетели, ти изцели няколко души. И тия пердета се махнаха и лекарите се чудят. Нормализирай кръвното и налягане. Ваши ви тури труд. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете, за изцеление на тялото и за вечния живот. Господи, махни това главоболие от сестрата. И цели главата й. И цели главата й. Помилвай я. Душе болестен и нечист, напусти главата й. Обкиви там, където Бог предлага. Не се връщай. В името ми стои. Амин. Може ли? Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот, помазанието на Святия Дух да бъде върху теб, да те пази, да те употребява, да те ръководи винаги и навсякъде. Благодаря. Помазвам те, брат Василе, в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот, помазанието на Божия Дух да дойде с сила върху тебе, върху дома ти, върху Иво, върху Антоанет, върху всички твои люди, върху Цетка, върху Света на хати, Светелина и върху внучетата, Господ да ви пази, амин. И ти си с мир. Как ви върху?
колената. Стави. Ай, кръст. Може от времето да е си. Ами да завършим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.